пред Airbnb-то. Още не съм хапвал, чакам да минем повече време, така да си разпределя добре храната за през деня. Ще ви покажа с малко какво ще ядеме. Пътувахме супер, много добре беше. И малкия спа почти през целия път. През останалото време пищя. Да, през останалото време пищя, ама не е кой знае колко. В смисъл, чувал съм и по-шумни деца, по-изнервени, по-агресивни. Всичко беше под контрол, бих казал. Чакаме тук да влезем и да хапнем, да се изкъпа. Времето е уникално. Времето е топ 27 градуса, пресов пикае на пъти. Сега ще видим тук. Поръчали сме си нещо скромничко, от сърце, готино изглеждаше. Мирише чистичко, между другото, още не съм влязал. Ще мога да събера багажа. Да, големичко е, широчко е. Честно казано ми допада. Така, махни си обувките. Така, елате само да разгледаме какво има. Значи имам си кухня, тук да се приготвям нещата. Тук е много яко. Имаме спалня с това е хидрована, хидроджакузи или какво е това там? Джакузи. Джакузи, тук ще се... Джакузита. Ще се разпускам. След тежка тренировка, ще си легна, ще си почивам, ще ме побукат тия балони. Надявам се да работи. Ей сега, ще ти дам вода. Имаме си и тераска. Я излизай през това навън. Да видиш какво има тук. Супер. За ползинг, за бойдисването тук. Тук ще сложим тена. Нали, Преславе? Да. Тук ли ще ме бойдисваш? Да. Или ще ме бойдисваш начето? Не. Добре. Време за ядене. Направо нямам търпение. Взимам си малката лъжичка, с която ще си ям гриса. Ще закуся с 8 белтъка и 2 жълтъка. И тук съм си приготвил 50 грама ризов глис. Ето какво са ми приготвили от Protein House. Едно невероятно омлетче. Нямам думи просто колко е добро това омлетче. Не знам, който го опитвал ще даде също, ще изкаже същото мнение, но омлета е много, много добър. Пухкав, вкусен, хубави яйца. Уникално е. Интересно е как издържам вече на глад все повече, просто не усещам този апетит, а усещам една болка в корема. И това е, просто трябва да издържиш на болката в корема. Така изяде омлет. О, и кафенце меси. О, всичко приключва за 3 минути, се изяжда омлета за 2 минути. Това нарочно ям с тази малката, да мога да така по-бавничко, че иначе ям много бързо, като съм така гладен. Ой, да си взимам за мене. Преславе. Пазара мина успешно. Взимахме някакви неща и се прибираме да почивам. Да. Какво? Самолета, къде си го става? В мен. Мама, къде е тулесите ми? Където са тулесите? Ето си това. Тулесите. Да. Тулесите. Прибираме пазара. Преславе, хайде да прибираме тази пазара. Ето, взимай сега, айде. Силничка си взех за вечеря, исках малко скариди да си направя за тази или за днес, или за утре. И пиле. Това са за фризера, това е за пастата на Преслав. Все още сме в Peak Week. Храната е главно месо и салати. Днеска трябва да изпия 6 литра вода.
и Преслав да си изяде черешите. Стана време за следващото ядене. Отворих хладилника и Protein House кутията вътре ма чака и ма гледа като агне пред Великден. Пилешко салата вътре. Всичко си е как трябва. Метнах пилето на тигана с малко къри, така, да му вдъхна малко животче, от този студ се не живее. Днеска сме на 3 грама сол. Брой мясака, че е златен прашец. Шапна, после ще се облегна като чичак на седенка и ще се пробвам да дремна поне за 30 минути, че в това разреждане и се не стана като чит мил. Тук се пробвахме да дремнеме, успях около 30 на минути да задрема. След това станах, почнах да си правя предтренировъчното хранене, което се състои от 50 грама овесени ядки и 150 грама скариди с зеленчуци за печени на тигана. Много хора ме питат как си правя овеса, тук горе-долу ще ви го покажа, но общо взето обичам да си варя овеса, слагам си го така, варя го на бавна температура и го бъркам почти през цялото време. Тук ви показвам колко са ми готини скаридите с доматките и зеленчуците. И тук ви се фукам с ядковото масло, което си направих дома. Нема букуци, нема изкуствени неща. Само лешници от Jim Beam, разбити в блендера 15-20 минути, стана е тази каша, сервирах го в това буркан от на баба ми мазата и си го дегустирам. Канела слагам винаги, особено в разреждащите дни, гледам да държи инсулина нисък и доколкото е ясно, канелата държи по-стабилни нива на инсулин, по-бавно усвояване се получава на овесените ядки, ориза или на каквото го сложите. Затова използвам в разреждането много често канела, даже на всяко хранене. Нищо сложно не са овесените ядки, просто в основния период им слагам малко повече фъстъчено масло, слагам им една доза протеин, какао, подсладител, нещо ако преценя, но по принцип с протеина си става достатъчно сладко. И това е разликата. Понякога чуквам едно яйце вътре, когато са почти готови, за да станат по-кремообразни. Мога да ви покажа и тази схема, когато имам време и възможност. То не че ще ми пречи сега да сложи един бълтък, ама айде. Ще сложа 15 грама лешниково масло в овеса. Първо, защото е вкусно. Второ, защото мазнината, както и канелата, ще забавят усвояването. Идеята е да държи стабилен инсулина, да не се изстреля резко, че все пак имам тренировка, след малко искам поне малко да ме държи. Хапвам си сладко овеса и скаридите с Преслав, ама ума ми е някъде другаде. Не защото не искам да съм тук, а защото съм толкова фокусиран върху самата храна, че тялото ми просто приема, че в този момент всичко друго няма значение. Все едно спира времето за 5 минути, само да си позволиш да се насладиш на нещо, което иначе приемаш за даденост. Истината е, че когато гониш нещо голямо, често жертваш дори времето със семейството си, но се опитваш. Опитваш се да присъстваш, да си там, дори и да не можеш на 100%. На този етап не става въпрос само за форма. Става въпрос за съзнание, за това как се чувстваш като човек, като баща, като мъж, който е на финалната права. Сетивата са обострени до крайност, усещаш вкусове, миризми, емоции, погледи. И точно затова такива моменти тежат повече. И след това хранене се запътваме бавничко и славничко към залата, защото нямаме много енергия да бързаме. Важното е да отидем да свършим работата. Както винаги, започнах с загрявката. Не просто за да вляза в ритъм, а защото на този етап от подготовката всяко сухожилие и всяка става са под стрес. Загрявката ми помага не само да предотвратя травма, а и да усетя мускул още преди първата работна серия. Целта не е да съм първия, който започва, а то, който завършва. Започнах с издърпване на горен скрипет с една ръка. Избрах го, защото търся контрол, не тежест. Искам да усетя всяко дърпане и всяко свиване в гърба, особено в долната част на лопатката. Това е движение, което изисква търпение и концентрация.
После минах на гребане с дъмбели на пейка под наклон. Често получавам съобщения от хора, че са го видели от мен и ме станало любимо. Това е едно от най-функционалните упражнения за гръб. Според ъгъла на тялото и как водиш лопатките, можеш да наблегнеш повече на латисимусите или да удряш средната част на гърба. Колкото по-близо до тялото и по-надолу дърпаш, толкова повече натоварваш долната част, а колкото по-отвесно и навън, отиваш към трапеца и ромбоидите. След това направих долен скрипец с широк хват. Тук гоним вътрешната част на гърба. Дърпам по-високо, за да активирам трапеца максимално. Ъгълът тук прави огромна разлика, да не дърпаш с ръце, а с гръб. Това е усещането, което гоня. Накрая направих полудан с въже, ама не можах да го заснема. Обичам го като за финален удар, защото разпъва много добре гърба. Идеален е за фокус върху връзката с мускула, без да претоварваш ставите. Залата беше пълна днеска, затова и не снимах всичко в детайл. Ма какво трябваше го свърших. Завърших с 30 минути кардио, което на този етап не е само за горене на мазнини, а и за кръвообращението. Научих се да не бързам с храната, да не мисля прекалено за нея. Разбрах, че когато си в дълбок дефицит, най-доброто, което можеш да направиш е просто да останеш заед. Да не стоиш и да гледаш часовник кога е следващото хранене, а да правиш нещо, да си местиш вниманието. Днеска се прибрах, измих чиниите, поправих мивката и да, звучи дребно, но има нещо в това действие. Механично, спокойно, изчистваш, подреждаш около себе си и без да усетиш, минава още половин час, главата ти се успокоява, а желанието за храна намалява. След това се захванах с приготвянето, нищо особено, 150 грама пилешко, 50 грама овес с канела, този път без никакви добавени мазнини в това хранене. Малко зеленчуци и гледам сега, че съм ви излъгал и грамажа е 40, т.е. 40 грама овес. Оскъдно. Хафвам си пиленцето с овес, няма подсладители, няма сол, няма мазнина и въпреки това вкусно ми е. Сериозно, когато си в правилното състояние на ума, дори и най-простата храна ти носи удоволствие. Трябва и да си малко гладен, де. Може да не ми личи, ма съм доволен. Това тук не е награда, това е гориво и колко по-чисто е, толкова по-ясна и посоката. Давам ви един съвет. Не се учете да ядете перфектно, учете се да оценявате простото, защото точно то ви носи резултата, който гоните. И накрая обирам последната хапка овес от паницата. Да, знам как изглежда, все едно не съм ял от една седмица. Когато си на режим, всяка хапка е ритуал и няма нищо по-удовлетворяващо от празна купа, особено когато знаеш, че си останал верен на плана до последната лъжица. И за финал 150 грама сьомга с зеленчуци. Чистичко, мазничко, точно каквото ми трябва преди сън. След това директно в леглото, защото ако се забава и не мога спа цяла нощ. Тялото днес си е свършило работата и е време да се възстанови. Ако си стигнал до тука и си изгледал видеото, благодаря ти. Ако ти е било интересно, абонирай се, защото те първо предстои най-същественото.